Здравейте хора, аз съм Мирко и първи клип на Майнкрафт, епизод 4. Мисля, че извинете и това, просто малко не е бавен телефона, ето. И можете да ми направите скин, някой може да ми направи. И сега правим томбулка. Не знам за никаква томбула, просто кой ще спечели в томбулата. Няма награда, просто томбула. Нещо ще измисля. Следващия епизод ще ви кажа томбула на Майнкрафт. Извинете, че ще ви стегля толкова тръсно победите. Ще ви стегля чак зимата. Ще ви кажа защо. Защото тогава ще си купа компютъра. И тогава ще мога да създавам такива клипове на компютър. И там този компютър ще стегля победителите. И може да сте вие. И днеска честит рожден на който има Чирс Беке. И с първото ще скриваме конче. Дами и господа, не ми се търси. Отиваме в другото място, където почнахме да копаме. И искрено ви благодаря за тези 40 и няколко абоната. Златни сте. 37 абоната, може да се повече. Тук ви казах на ютубър Чипс Петов, че тук ще почнем да копаме тунели за диаманти. Тунели просто да изкопаме. Значи. Гледайте какъв е нитото. И се връщаме. Ето тунела. Тук нещо ще направим машина. Така. И готово. Изглежда малко тъп ютубър, но не съм. Имам абонати. И стига сте говорили глупости в коментарите. Продължаваме. Ще правим кирчовка на 1, 2, 3, 4. Това не беше ли? 1, 2, 3. Тук кирката. Какво не разбирам. Ето, купим агранат, който забравих миналия епизод да го изпечеме. Извинете за този. Имам добра новина. Може да направим с тези 4 айрона голем. Нали? 1, 2, 3, 4. Колко имаме общо? 6. Добре. Време да вземем един пъмкин. Да си го сложим в дворчето да ни пази. А не в селото. Защото това си е моят двор. И това си решавам къде да ме паси. Никой друг не може. Ама имам ли пъмкини? Ама какво става с мене бе? Аз нещо съм се побъркала по Майнкрафт. Не питате по колко играя в Майнкрафт. Понякога по 4-3 часа. Това ще го остави за моите коне. Но, връщаме ги. И правим отново на жито. Давайте готово. Колко жито? 9 жито трябва да са ни върнали, да. И там топият голем. Дум. Бум. И пожелавам великия войн на вселенската власт. Айрон голем. Поставих първи голем в играта за сега. За мене. Ей, кривоглед ли си ми? Ще ме гледаш? О, не удиш. О, благодаря. Имаме си голем. И
Сега ще изпечем целта ни в този епизод за томбола. Томболата ще ви изтегля. Просто напишете запис и в следващия клип ще ви обясна. Ще получите моят цвят. С всичко, сидове. Ето това. Всичкото трябва да го препишете. Ще ви го оставя да го погледнете. И ще откриете село. И това е томболата, който спечели. Само един човек ще спечели. Двама, трима. Ето пишете Митко. Пишете Велики. И тук ще ви излезе. Но трябва да напишете този сит. Излизате където съм аз. Значи последно поле. Вървите малко, ще откриете един вилич. Където има една такава скала, дупка. И ако откриете една къща, където има една пътна нула, там живея аз. И вие можете да се джойнете. Може да отидете там. Това трябва да напишете. И теглиме победителите, които спечелите. Ще спра за малко го правя сега. Ще го спра докато направя нещо. Видите, че командата не работи. Game Mode. Тук ще имаме Джако. Сетих се, дами и господа, и може да ви хареса идеята. Значи няма... Джако! Мислите, каквото я си мисля. Това е много готино фенерче. Фенерче. Пусна свечичко. Чакайте. Ще се му убием нарочно сега да видим къде ще. Няма нищо. Какво? Ще хабим сега кирката. Тук нещо ни хаби. Сега ще изхабим всички силки си. Yes. Не обръща се на това. Чупиме. Какво щупих? Ще спра докато го... Меси томболата продължава. И Енвилът умира. Май Енвилчо. Трябва да я поинем. Тъмно ще щупиме Енвилът. Това ще е много яко да видим това. Добре, готово. И сега тук оставяме този свят. Това е томболата за сега. Ще пише сега е томбола 2. Почваме нов свят. Е най-удобното пускане. Сега ще ви покажа нещо най-лесно, как може да откриете нещо. Значи, сега почвам да строиме. Ще го спра докато го построя. Но всъщност ще го правя в друг клип. Това е